Ти от кой тип си? Аз ям чипси гризки. Това са новите пломбе. Не, шегувам се. Разбрахме, че хората се делят на два типа. Единият тип харесват сладко, другият тип харесват солено, гризки и такива неща. Има един трети, които харесват и двете едновременно. А как можем двете неща да ги съчетаем и въпреки това да стоим във форма и да не ни пречат на здравето? Питаме някой лекар, някой фитнес инструктор, който брои до 12 и носи бутилката с вода на хората. Доктор Желязова, какво е вашето мнение по въпроса с бързите храни, вафли, шоколади и гризки? Реално те могат да бъдат част от нашето ежедневно меню, стига да знаем как да ги включим в него. Първото и най-важно нещо е да следваме нашата калорийна рамка. Ако стоим в нашите калории, то няма значение дали сме си позволили да ядем чипс или не. Второ, е изключително важно качеството на останалата храна, която приемаме. Ако има в нея достатъчно микро-макронутриенти и фибри, реално на здравето ни по никакъв начин няма да се отрази факта, че сме си позволили 1-2 пакета чипс на седмица. Последвай страницата ни и напиши кой от двата типа си ти.